Добро утро и от мен, Галя Крайчовска. Много празници има през този месец януари и в края на миналата година. Голяма еуфория ни обхваща. Тя свърши, но не съвсем, защото и днес е празник. Днес празнуват всички с името Татяна. Православната ни църква почита света великомъченица Татяна. Искам специално да поздравя и моята майка, която празнува ден. Днес има имен ден. Това са хора, които носят името Татяна, които имат много енергия, така че вземете малко пример от тях. Ще ни трябва тази енергия сега в началото на годината, защото празниците свършват и си казваме, ами сега, какво да правим? Трябва веднага да се потопим в ежедневието, няма тази еуфория, става ни вече скучно, тъжно понякога. Затова сега ще ви кажем няколко хитринки с нашия консултант, психологът Ирина Недялкова. Здравей! Добро утро! Ние вече сме си честитили новата година, но ми е много интересно какво си пожелават психолозите. Какво би пожелал един психолог за нова година на един просто смъртен? За себе си пожелах много неща и дори ти носи тук доказателство. Това е мой ежедневник, който за тази година, но започнах още миналата година да мисля какво трябва да свърша през 2012. И ето тук доказателство, че написах много неща. Те са над 10, основните ми задачи. Но най-основното аз бих пожелала на всички здраве и друго нещо, да се научим наши цели, да си ги избираме правилно и да вървим към тях независимо от нещо. Значи психолозите пожелават да има човек цел. Много е важно да имаш някаква цел. Може би след празника това те поддържа на някакво ниво? Това ме поддържа на едно доста добро ниво през целия ми живот, откакто осъзнах, че много време загубени няма. И ако искам моят живот да бъде добър, аз трябва да поемам сама отговорността за това какво ми се случва. А ти успяваш ли тези цели да ги следваш по някакъв начин или просто си ги записваш и така си остават? Не само аз, но и хора, с които аз работя. Ние отбелязваме, а има хора, с които работя вече няколко години. И отбелязваме, че това, което ти наистина си поставиш като цел и не го забравиш, записваш го, мислиш как да го реализираш, няма как да ни се реализира. Не твърдя, че всяка една цел може да бъде реализирана. Има събития, с които ние можем да се справим, но има и нещо, което аз наричам обективни обстоятелства, като например тайфун в Япония. И тогава просто или си променяш целите, или трябва да положиш невероятно много усилия, както се казва, на всяка цена да се реализира това, което си замислил. Но тук бих предложила всички да си мислим, че всяко едно нещо си има цената и трябва точно да знаем колко усилия да даваме за това, което искаме. Тоест да не се пренапрягаме, да не си слагаме такива, да не вдигаме чак много летвата, така ли? Много е хубаво да не забравяме, че всеки човек притежава такова чувство, което ние наричаме интуиция. И с помощта на тази интуиция може да постигне състояние, което пък японците наричат джапъм. Това е състояние на хармония с това, което се случва с потока на събития. Много е хубаво, когато ти вървиш към своите цели, отчитайки обстоятелства покрай тебе, усещайки ги. Тогава ти постигаш свои цели разумно и в тази последователност, която е необходимо. Ти привържен ли си на тази теория, че трябва там, където най-много ни върви в момента, там да насочим всички усилия? Това е така, но при това ни трябва да гледаме и в перспектива каква е следващата крачка. По принцип, аз предлагам психологически така оправдано да се поглежда напред приблизително 12 години. Това, което в икономиката се нарича дългосрочно планиране. И след това вече да видим средносрочно близките 6 години. Какво бих искал да изживее, да постигна? Например, германци много ме учудват в това отношение и по принцип Западна Европа, САЩ, Япония, това са държави, където планирането помага и на тяхната икономика, и на живота на всеки отделен гражданин. Ето аз тук нося едно нещо, което ще ти покажа по-нататък. Един интересен календар от Германия, който ми подариха там. Да, може да ни го покажеш, този календар. Така че колкото една държава е по-стегната в икономиката си, в планирането, толкова и хората самите са така ентусиазирани да го правят това нещо и организирани. Аз бих казала обратното. Колкото по-организирани хората, толкова по-добре върви хората зависи. Да. Ето, например, това е един календар, който е много красив, но той не е по месеци, той е, виж, дебел, той е по седмици. И за всяка седмица там има за всеки ден по едно редче,
Аз вече започнах да го попълвах тези речета. Това е календар, който се нарича желаните цели или желаните дестинации. В немски цел дестинация с една думичка се обозначава. И фактически това нещо, което ти помага да се настроиваш на хубавите неща в живота, да мечтаеш. Всеки психолог може да потвърди това, което ще кажа сега, че мечтата това е основа на успеха. Ние, ако имаме мечти, ние можем да се стремим, имаме мотивация и да постигаме успехи. Какво беше първото нещо, което си записа тук? Аз изкарах една много хубава нова година с децата си и първо записах точно на тази тема нещата, които за всяка майка са, може би, най-важни в живота. Тоест не е свързано с теб, винаги си пожелаваш нещо за близките. Точно така. А какво да правим с обещанията? Винаги на Нова година си казваме: тази година, от утре спирам цигарите, спирам Фейсбука и какво ли още не, свалям килограми. Но се оказа, че само ще ти кажа, че на 9 януари, според британските психолози, е денят, в който се отказваме най-много от тези обещания. Явно 9 дни държат обещания. 9 дни е една интересна дата. Има такава дата и 40 дни, когато ако издържим, нашите желания се реализират действителност. Не е случайно 40 дни една адаптация на организма, която още Павлов е доказал, нарекал изработване на условния рефлекс. Така че тези, които първите 9 дни успяват на подема на мотивация да задържат желанието си, трябва да знаят и много добре посочваш, че има кризисен момент, който заслужава да бъде преодолян и след 40 дни, когато наистина организмът вече се адаптира към това, което ти му постави като задача, ако тя е разумна, естествено, тогава просто нещата ще станат много по-лесни и по-приятни. Ти предлагаш ли някакви практики, афирмации, с които може да се справим точно с тази липса на воля? Афирмация като цяло сега е много известна дума, особено в хората, които търсят духовно развитие, търсят успех. И това е едно от най-лесни и най-качествени упражнения за личностната промяна. Да, само да кажем нашите зрители, че това са едни такива думички, едни изречения, които си повтаряме, които утвърждаваме и които много ни помагат. Да, те могат да се отнасят за наши качества, които искаме да си изработим. Те могат да се отнасят за тези цели, които си поставяме. Единствено условие, те трябва да бъдат наистина утвърдителни. Там не трябва да има думичка не. Ако аз не искам някакво качество, трябва просто да помисля, какво качество всъщност искам да дойде на смяната и за него да си повтарям, че аз съм такъв. Има период в денонощие, когато тези афирмации работят най-добре. Това е когато ние се събуждаме и когато ние заспиваме, понеже тогава нашия мозък се намира в едно много специално състояние, един естествен транс. Че най-добре е сутрин да си ги казваме. Да. И ще те помоля накрая да кажеш една такава афирмация, едно изречение, което хората могат да си повтарят. Аз сега водя един тренинг, практически тренинг за формиране на правилна самооценка и развитие на увереност. И според мен една от най-важните афирмации: аз съм уверен и успявам във всички дни обстоятелства. Виждам, че има и една икона. Има икона, която ви донесах. Това е една от моите реализирани цени. Икона на един от великите български светци, Йоаким Осоговски. И бих искала да ви я подаря, за да ви помага да правите добро на хората и да им помагате да бъдат по-добри. Много ти благодаря. Ето, ние си имаме и икона от Ирина Недялкова. Освен това, тя ви каза как може сами да си помагате. Ще продължим, разбира се, темата и по-нататък през годината. Но сега нека да погледнем. Всеки се интересува от зодията си и нашият астролог, консултант Мариана Добранова беше така добра да ни каже какво се случва с първата зодия в зодиака, с Козирога. Аз ви оставям да погледнете след това и на сайта, и в Фейсбука, Ток в Павето, и на Астрокафе, също какво ще ви очаква през тази година, но трябва да вярвате в себе си и всеки ден да си повтаряте: аз съм уверен, аз съм смел, здрав, печеля във всички обстоятелства, както казва Ирина Недялкова. Ще се видим другия четвъртък.
Козирозите са фаворити през 2012 година, защото планетата, която отговаря за стабилните структури, от които те винаги се интересуват, преминава в знака Скорпион в месец октомври, а това ще помогне да стабилизира финансите въобще на всички хора. Като цяло козирозите се интересуват от стабилизиране на финансови отношения, на любовни взаимоотношения, въобще всичко, което е свързано с една структура, която да ги направи по-хармонични и по-спокойни към средата, която се намират в момента. Началото на тази година и до средата и горе-долу планетата на късмета Юпитер остава в знака Телец, а това прави един изключително хармоничен аспект към Слънцето на родените по знака Козирог, така че всички възможности, които са свързани с пътувания зад граница или неща, които можем да направим тук с чужденци, ще бъдат успешни и много подходящи за родените по знака на Козирог, а тези, които имат намерение да направят стабилна връзка или някакво по-сериозно обвързване, независимо дали е в емоционален план или е в бизнес план, могат да го направят, но не би ги съветвала точно тази година да сключват брак. Това могат да направят следващата година. Като цяло, успешните месеци за козирозите през 2012 година традиционно остават, разбира се, началото и средата на януари, след това края на април, началото на май. И вече най-така успешният период отива в месец септември до средата на месец октомври. Тези, които са планирали наистина важни неща, не само могат да ги стартират, а и да ги реализират много успешно с изключително успешни и ползотворни и финансови и всякакви последствия за в бъдеще. През 2012 година родените по знака на Козирог могат да създадат традиционно много успешни партньорства с родените по знака на Телеца и Дева, но бих казала, че най-успешните и в бизнес план, и в личен план партньорства за козирозите са свързани по-скоро с родените под знака Везни и знака Рак. Така че козирозите, които планират по-сериозни връзки или пък трайни бизнес партньорства, могат да обърнат внимание на представителите на тези зодиакални знаци, които винаги дават заявка за някакви отношения с тях.